който го хване, и за всички участници им пожелавам здраве и на всички. Ти гледам най-вече. Така, всички сте готови. Пригответе се, ако всички са в готовност, ще хвърлям кръст, аз ще стана малко по-надолу. И ще го хвърлям далече, топло е, гледам си много купци, които ще вземете малко разстояние. Ще го хвърлям така на средата, толкова сила имам, ако го хвърля до отсрещния бряг. Когато е готови, краса и той е готов, всички други готови ли са всички? Да. Като каже 3-4, на 4 хвърлям. 3-4! Дай само кръста да го тронем за всички, после да подаръза. Бойор, да не кръщаеш, то са тебе Господи. Айде, вайте да цунти кръст. Бойор, да не кръщаеш, то са тебе Господи. Троическо е, яви се поклонение. Родителе Бога, свидетелствуваше тебе. Возлюблена го тя, сина именуя. И до обиде го обиде.